Тръгват всички. Не са научени да вървят наред без повод. Иначе хубаво това пропускате. Добре. Добре, браво. Браво! След като пусни, почва гол. Това трябва да бъде. Браво, Алек, браво. За хатри по-лесно, по-трудно се научава да пускаме. По-трудно се научава да пускаме. Сега, то поначало първо се работи да се научи кучето да хапи. Колкото се може. И после вече започва обратната работа. Да. Защото много хора кучето един път леко хапало и той му казва и оттам нататък ходи го накара и куче да хапи. Много е трудно. Това е много деликатно, много труд отива в ръка. Съм подготвил кучи. Един приятел в 50 ми се обадише по синия човек.